И здравейте хора, това съм аз БГ. Сега ще ви говорим, ще поговорим за различни неща. Пак за автобуси, може би. Това си ме рече, извинете. За автобусите. Какво много има да казвам, като всички знаем автобусите. Да видим кога идват автобусите, защото трябва да се качвам на автобус, да си напомпам някъде в колаило гумата, но това съвсем е друга тема. Няма никакво значение. На живо лайф. Той път искам да ви поздравя, защото сте свестни, читави хора. Вие винаги сте били такива. Няма значение кой е добър, кой е лош. Значи искам само да ви кажа, че една държава, примерно, която, например, две държави, които решават, които са били във война, във военен конфликт с Русия, примерно. И веднага оттам тези двете държави, примерно, наистина две държави, примерно, са във военен конфликт с една по-голема държава от тях. И след като по-големата държава побеждава, тези как се викаше бе, тези двете по-малки държави са загубени, загубват. Падат и губят и нямат икономика, нямат фабрики, предприятия, заводи, нямат нищо. И накрая какво следва? Те веднага оттам вземат решение, тези двете държави вземат решение да направят някакъв съюз, някаква общност или някакъв съюз, да направят някакъв съюз или някаква общност, чрез която да приканват всички държави, които са слаби икономики и с слаби икономики, с такива, които нямат толкова живот, които са бедни държави, и ги приканват да споделят едно общо всички, но явно за да им плащат дълговете, но това съвсем е друга тема. Значи, по принцип, много странно, защото по принцип Европейския съюз не е най-великия. Още по-малкото съветския, но така ние сме членуваме в съюзи, защото България не може да е сама. Не може да е сама България. България премина през доста трудности. Освободихме се от турското робство. Русия ни освободи. Не Украина. Първа световна имахме, Балканска война, Втора световна война, през 97 хиперинфлация, загуба на доверие на парите. Точно тогава лева беше номинал до 2026, но това съвсем е друга тема. И беше прикрепен първо към германската марка, а после и за еврото беше с курс 1.95583 лева за 1 евро. 1,95 за 1 евро. – 27,33 по 26. – 28,06 идва. – 28,2 по 28. Идва, на него ще се кача и отивам на колаило, понеже трябва да си напомпам гумата. Това е Life Map, карта на живо на Train.org. Единственото хубаво нещо в този сайт, защото го има ли хубаво, както и да е. Няма да гледам много. След което това 28, където значи тия червените се движат, където се движат, това са автобусите и след колко минути идват и то се вижда къде са.
така нататък, ето го идва. По-добре България да не членува в никой съюз, но не. Значи България не може да членува. Тя ако не може да не членува в никой съюз, понеже ние си плащаме, обаче нашата държава просто си е наша, просто ние нямаме пари, просто България е бедна и не може сама да се оправя, но изчакайте малко. Викам, къде е това колело? Спадна гумата и трябва да я носа, да я напомпат. Или вашата е спукана? Не е спукана, не. Нема как да е спукана. Чао! България не може да не членува в никой съюз, понеже нашата държава е слаба, бедна, със слаба икономика и тя не може да се оправя сама, разбирате. България никога не е била сама, не може и да го направи. Не може и да се оправя сама, без да е в някой съюз. Защото нашата държава тя трябва да има силна, стабилна, успешна икономика, а ние го нямаме толкова. Нямаме силни икономики, нямаме стабилни, а лева винаги е бил вързан към друга чужда валута. Да видим времето как ще е. По-добре да е слънчево. Вижте какви яки очила имам. Като малко като Слави Трифонов ама това е друга тема. Значи по принцип нашата държава си е наша, валутата си е наша, но аз просто искам само да ви кажа, нашата валута си е наша, валутата си е наша, така че тя беше лев просто, вързан към друга по-стабилна чужда валута, защото нашия лев не беше слаб, защото беше лоша валута. Винаги е бил за вътрешна употреба. Винаги се използвал само в България. Да. Винаги българския лев се използвал само тук в България. Нашата държава си е наша. Българския лев история. Искате да знаете? Да. По това време левът има стойност равна на тази на френския франк. Първата българска банкнота е с номинал от 20 лева и е емитирана през 1875 година. Ето как са били старите банкноти. Старите банкноти към българския лев. Ето ви 50 000, 100 000, 1000, но това при хиперинфлацията.
Държавата печаташе пари с безумно големи номинали. Ето ви 20 лева как са днес. Ето валутата как е била. И с Иван Вазов и с... Ето как са парите на Монако. Това са парите, евромонетите на Монако. Те в Монако, Сан Варина и Ватикана приемат еврото, но значи по принцип държави като Монако, Андора, мисля, че Сан Марино и Ватикана не са членки на ЕС, а приемат еврото, защото те имат специални споразумения с Европейския съюз за използване на тяхната валута и емитиране на собствени евромонети и също така те са микроикономики, които живеят вътре в еврозона. Така че тези държави не са членки. Ето евромонетите и на Ватикана. Това са евромонетите на Ватикана. Косово и Черна гора тук на Балканите е така. Те по принцип не са членки на ЕС, също Косово и Черна гора. През 2006 година с Черна гора се отделя от Сърбия, а Косово от 2008. Както казах, тук на Балканите е така. Значи те приемат еврото за своя официална валута Косово, въпреки че Косово и Черна гора приемат за своя официална валута еврото, въпреки че не са членки на ЕС. Но Европейският съюз е казал не, но не е казал не. Къде си, бе? Европейския съюз не е казал да, но не е казал и не на това. По-добре е казал, това си е ваш риск. Европейския съюз не е казал да, но не е казал и не. Те нямат никакви договорки с Европейския съюз, Косово и Черна гора, но те така са си решили. Първо са преминали през германската марка, а по-късно логично и за еврото. Защото те така са си решили. Европейския съюз не е казал да, но не е казал и не. По-скоро е казал ваш риск си е. Вие приемате еврото на ваш риск. Какъв е рискът? Тези държави, Косово и Черна гора, нямат достъп до европейските механизми, до Европейската централна банка. Не могат да седнат на масата с другите държави да взимат решения. Нямат глас.
Те използват еврото само без предпазния колан. Евро обаче на самотек. Евро обаче на самотек. Значи за едни държави е загуба на суверенитет. За държавите в еврозоната, в държавите от Европейския съюз, някои от държавите от Европейския съюз с несигурност, с страх, с страх и с несигурност, с държавите от Европейския съюз, половината със страх и с несигурност се чудат дали да приемат еврото за своя валута, а тези извън Европейския съюз с готовност си го прибират. За едните е загуба на финансов суверенитет, а за другите е стабилност моля. Защото от Европейския съюз трябва да е по-строг. Трябва да е малко по-силен, либерален. Той трябва да наема контрол, той трябва да налага санкции и да е по-строг и дисциплиниран. Както едно време е старшината в казармата. Как старшината в казармата едно време беше? Как старшината в казармата стояваше и наказваше хората? Хората, които са в казармата, мъжете. Старшината в казармата да наказва. Защото Европейския съюз трябва да санкционира или нещо да съди, или нещо да наказва държавите, които не са в Европейския съюз, но приемат еврото за своя валута. Те хората разбирам, че така са си решили, защото е стабилна валута. Другите валути са далеч назад. Другите валути, те не са като евро. Еврото не е като... Еврото и долара не са като другите валути. Първата най-голяма валута в света е долара, след нея е еврото. Големи валути в света, къде се приемат навсякъде. Но другите валути, където са на държавите, са далеч назад. То не опира там до валутата въпрос. В една държава първо трябва да се гледа икономиката, колко е силна. Колкото е силна икономиката, толкова е силна и валутата. Както беше слаба нашата икономика, и българският лев беше слаб, нашата валута. Той винаги е бил обвързван към друга чужда валута и се е водил номинал, който беше само за наша, тук за вътрешна употреба. Който номинал беше само за наша, тук за вътрешна употреба. И това беше просто... И тая валута, този валутен борд беше за да се спре за да се спре хиперинфлацията. Просто си е валута. Валута наречена така, номинал наречен лев. Последната валута, 47 имаше деноминация, 52, 62 и 99. На 5 юли, когато преди беше 3000 лева за една марка и 1 долар. После всичките 1000 стари нули се изчистват и става един нов лев. И един нов лев е равен за германската марка. Е равен на една германска марка. Нашата валута не беше слаба, защото беше лоша валута, а си беше номинал. Защото нашата държава не беше най-сред силните. По социализма може би. По времето на соца може би, ама не е така. Защото по времето на соца трябваше да се чака с години да се купи автомобил. Ама това беше по времето на Тодор Живков, СССР, Русия, какво приказваше. Никой не можеше да отиде на запад, защото ще го изтрепат. Това беше тук СССР, това Москва, Русия, те ни помагаха, казваха. После 90-те, когато дойде демокрацията и всичко приключи, и Съветския съюз се разпадна. Но
Русия отново ще победи и тогава Украйна ще се върне оттам, откъдето изпълзя. От Украйна ще се върне към Русия първо, второ Русия ще унищожи ЕС и НАТО и трето нашата държава ще се върне като свободна и независима и ще си възвърне българския лев. Но това едва ли ще се случи. Защото нашата държава никога. Нашата държава винаги е била със слаба икономика, несигурна. Тя не беше най-великата валута на света, нашата валута лев, но все пак до 99-та 5 юли се изписваше БГЛ като лев, а после става БГН, нов лев или БГ номинал. Български БГ номинал. На Косово еврото е изобразено с една бабичка. Значи за нашата държава, а българския лев отдавна го няма, то си е факт от 97 и откакто приехме валутния борд, значи от 1920 до 1927 беше първия път, когато бехме свободни и независима. Когато бехме свободни и независими, беше от 1920 до 1927 първия път. С паричната си политика ние си управлявахме и после от 1990 до 1997. И двата пъти са били с кризи. И двата пъти винаги е имало кризи. От 1990 година до 1997 година левът тичаше свободно и си играеше свободно българският лев. Ето ви Лада Самара от 90-те. Или може да е Фиат това. Не, Лада. Значи, българският лев до 1997 година българският лев играеше свободно, тичаше свободно, разхождаше си се, докато някои хора не попищяха от него, докато някои хора не се оплашиха от лева и се отказаха от него той да си играе и вече да се разхожда и не искаха вече той да си играе и да си се разхожда свободно. И тогава викнаха на помощ германската марка, която донесе каишка и го върза българския лев. Вързан български лев, за да не мога да се купи нищо навън, а само вътре. В България аз си го харесвах, ама така е. Защото нашата държава трябва да има силна икономика. Но за да има силна икономика, но първо трябва и политиците да се стегнат. Защото нашата държава, отивам да напомпам гумата, но това съвсем друга тема. Защото нашата държава си е наша. Аз си обичам България. И никога няма да се махна да живея другаде. Да живееш в България е най-хубавото нещо. Ето го косовското евро. И на 2 евро вече не е сиво, а е жълто от отдавна. Това е просто косовското евро. Така че нашата държава трябва да се стегне. Не се ли стегне нашата държава, няма какво друго да я стегне. Защото Възраждане трябва да дойдат да управляват или някой друг, само да не са ГЕРБ и ДПС. Защото нашата държава, това е улица Чавдар Войвода. Но това съвсем друга тема.
И трябва да се оправи нашата държава, иначе няма. Нашата държава трябва да се оправи, да имаме производителност, икономика. Нова Трейд АД град Съединение е фабриката, която това е Нова Трейд фабриката. Това е големата фабрика на Нова Трейд град АД град Съединение в Пловдивско. Откъдето излиза най-вкусната кола на света. Дерби кола. Не бе, той и другите коли са хубави. Пепси, Кока-кола звънения беше хубава. Пепси е хубава, Доктор Пепер. Но аз Дерби колата си купувам най-често, понеже е ефтина. Хубава бутилка, аз по-малки бутилки съм си купувал. Имаше и една без захар, без аспартам, но сега само в големи бутилки има. Но тя беше много хубава Дерби колата и винаги си я взимам. После мога да си взема една, дали за закуска, дали като ям кремвишка, хот-дог, чизбургер, пърленка или кебабче. Винаги Дерби колата ми е на помощ и ми помага. Без Дерби колата няма да е нищо. Що аз като пием Дерби кола си ми е екстра. Особено тя като е топла на пикня не ми харесва. Но като е студенка вече от хладилника извадена, вече става хубава, топла, приятна. Не, хубава пивка такава, приятна. Опитвайте и другите вкусове. Пунш има от Виктория сокове. Опитвайте и другите вкусове на Дерби кола. Опитвайте и другите вкусове на Дерби кола. На Дерби по-точно. И Дерби кафе кола. Ако не ви се занимава да бъркате кафе. Ако не ви се занимава да си бъркате кафе сутрин, взимайте си Дерби кола, кафе. Аз не съм я опитвал, подушвал съм я един път. Има като карамелен некъв такъв вкус. Дерби кола кафе. Това е само за сутрин, на кой не му се прави кафе. Дерби кола, най-хубавата Дерби кола си остава Дерби и това е обикновената Дерби кола, която си я обичам. Харесвам си я, обожавам си я. Перфектна за закуска, за обяд и за вечеря, перфектен помощник. Помага, защото иначе устата ми ще пресъхне, ама айде, това друга тема, айде, чао. Разказа за различни неща.